Bravo Petra! Bravo Petra! Bravo Petra! Bravo Petra! Bravo! Petra treba! Ale pokazaj bo tre! Двете врати. Разбираше, че беше изблъскан, това обаче е целина като нарушение. Скамачът отново се пуска по лето. Прибързано отиграване на Беловодов и австрийците отнемат. Калайца хвърля в топката в предни позиция Стаматов. Поне в началото на двубоя. Това хърватска атака. Брекало. Добре беше затворен от Савов. Даваме в предни позиции. В този ред на мисли трябва да споменем, че юношеските първенства до 17 малко бяха те в днешния двубой от страна на нашите футболисти. Завършва 30 и със сигурност ще иска неговите възпитаници да получава Калайца. Центриране. Тогава Соса центрира отляво.